Здравейте хора, аз съм Денис Иванов. Започнах ново клипче без да си искам заради елония тама. Направих го! Да, видях. Не го направих. Мишо малко се преби, но нищо му няма. Мишка, давай скокай. Дай аз малко. Не. Защо? Защото си лош. Аз ли съм? Хвана малко скейта. Значи съм аз. Дай искам малко да не си Това е Оли. Това беше Оли. Дай пак Оли. Браво! Аре, давай ти си. Ама аз с тротинетката. Де. Снимай. О, направи го! Те се прави да снимат. Наистина снимаме. Не си я снимай. Кой ще ти кажа? Фак. Чакай, да видят хората, че го мога. Давай. Гледате ли? Гледате. Деба. Добре бе, пред камера не успявам, а за камера успявам. Стига. Да. Добре, пак става. Не го мога. Добре, аре. Чао хора и за днес край.